Всички знаем, че в последните 20-30 години футболът на и извън терена се промени драстично. И макар ние, които истински обичаме играта, да сме склонни да приемем това развитие на драго сърце, означава ли, че трябва и да се примиряваме с все по-голямото внимание, което се отдава на трансферни суми, пазарни оценки и финансови стойности, заложени в договорите на играчите? Честно казано, на мен ми омръзна. Да виждам как често представенето на терена остава на заден план в анализи, коментари и класации за сметка на гръмките суми. И именно появилата се преди няколко дни поредна класация за стоте най-скъпи футболисти на света провокира желанието ми да направя това видео, за да погледнем кое в това подреждане е реалност, преувеличено или подценено. Аз ще ви разкажа за моите впечатления, а вашите, както винаги, очакваме в коментарите. Останете с нас на борда Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники и вие гледате канала Board the Game. Още в началото на този епизод ви казвам, че той е изключително спонтанен, не съм умислял дълго време да направя такова видео, но просто виждайки класацията, веднага ви казвам, че тя е на футболната обсерватория към Международния институт за спортни изследвания. Направил съм моя интерпретация на български съкрещението, изглежда така, изобщо не знам дали трябва да бъде точно по този начин, но виждайки тази класация, видях поне лично за мен, спрямо моята логика, спрямо моите виждания за футбол, спрямо всичко, което съм изгледал поне през последната една година, доста несъответствие, тъй като на мен ми се иска в такива класации повече да се отразява представянето на терена. Моментната форма не случайно и тук съм отбелязал, че моментната форма често се неглижира в тези класации, гледа се уж по-голямата картина, но в крайна сметка за повечето фенове не е ли това най-важното, да имаме представа кои са най-добрите към момента, спрямо показаното последната една-две години, защото поне преди 20 и повече години, когато аз се запалих по футбол, а сигурен съм и за много други поколения преди моето, водещето е именно начина по който един играч се представя на игрището, какво прави на терена, вкарва ли голове, добър вратар ли е, справя ли се перфектно в защита, стабилен върнител ли е, добър плеймейкър ли е. Това са важните неща, а не толкова кой колко строва и всъщност, Цената на един играч, това какви пари получава, идва основно от неговите изяви. Дали се справя все по-добре, дали прогресира и така нататък. Докато сега, сякаш нещата са доста по-размити, гледат се първо договора, трансферната сума, първо се поставят някакви гръмки оценки дори на много. Млади футболисти, след малко ще видите един такъв пример, ще ви покажа в следващите минути. И едва. В последствие се гледа всъщност представянето на терена. Поне моето впечатление е такова. Данага ви казвам, че с това видео нямам за цел да ви уча, да ви получавам. Никога не го правя и никога не искам да го правя. А, не ви казвам, че това, което ще чуете на 100% е така и всъщност моите виждания са правилни. Напротив, искам да провокирам дискусия, а не по какъвто и да е начин да ви получавам. Надявам се, че ще го разберете и много хора ще го разберат, че те също в коментарите могат да споделят своето мнение. Имате пълния списък с класацията чрез линк в описанието, защото в, на повечето места и в български медии, и в международни са публикувани първите 10, които ще видите след малко също тук на дъската зад мен. Първите 10, първите 20, но за да имате максимална представа, перспектива за тази класация, дали всичко в нея е идеално подредено и изготвено, трябва да погледнете пълния списък, ще намерите линка в описанието. Та всеки, за да има максимална перспектива за тази класация, трябва да погледне списъка и съответно след това може да сподели своето мнение. С рао ще го прочита и ще го въжа, дори нямам намерение да споря. Аз ще ви кажа какви са моите виждания. Още някои неща, които съм си написал тук, не искам да забравя. Завишените суми, че в такива класации в повечето случаи сумите са повишени, сложни са ни 10-15 милиона отгоре спрямо уша реалното, което би трябвало да бъде като пазарна стоеност или трансферна цена на даден футболист. И аз откривам три основни проблема в подобни класации, именно трансферните суми, договорите и възрастта. При трансферите суми и договорите ви е ясно. И ако кажете, ами не е точно така, взимат се много компоненти предвид, много е, дълбоки и задълбочени анализи, да, така е, факт, само че ако влезете на линка, за който ви казвам в описанието, влезете на страницата на футболната обсерватория или там както се нарича тази институция направила изследването, ще видите дори, че още в началото изречение пише, че след новия Подписан от Килим Бапет 3 годишен договор с Пари Сен Жермен, който с едни огромни финансови параметри. Той отново е номер едно в класацията. Тоест, какво е водещото? Именно парите, продължителността на договор при всички положения, защото за един футболист уж трансферата му суба трябва да спадне. Колкото по-близо е края на договора му. Това има, разбира се, много логика и е така. Но водещото са именно парите. И оттам на сетне вече се гледа представенето, което за мен, признавам, не е никак окей. Аз не разбирам така нещата. Аз искам да знам кой е играч в момента е най-добрия на терена. Оттам на е ясно, че той като е много добър, ще струва доста пари. Трансферни са ми договори и възрастта, защото разбира се, колкото по-млад един футболист, толкова по-перспективен счита се, че в бъдеще, той ще има, какво да кажем на 20, ще има още 15 години, в които ще играе страхотен футбол, но никой в тези сметки не поставя възможността за контузии, за дори ако искате, мен, за пример Йосипиличич от таланта, за психически проблеми, за какво ли още не. Всичко се случва, нищо не е гарантирано в кариерата на един футболист и го знаем. Колко много учета има, които са страхотни на 20, после обаче тръгват по на надолнището. Това са трите основни проблема за мен. Да кажем преди около 30 години хора, дори гледали футбол, далеч преди това, да кажем 60-те, 70-те, 80-те години могат да споделят, ако ни гледат в коментарите как е било тогава. Обръщали ли се толкова внимание на младостта или повече се гледа класата? Какво можеш и какво не можеш? Пък годините, в крайна сметка имат ли значение? Само ви казвам, че в тази класация тя е съставена от футболисти, оценени на над 50 милиона. В първите 100 не попадат дори хора като Роберт Лемедовски и Карим Бензема. Което е, мисля, достатъчно кръсно, кръсноречиво за нейната стойност, поне в моите очи. Да, те са на възраст. Но ако, да кажем, Реал Мадрид или Байерн, както и е в случая Байерн прави, кажат, да, ние сме склонни да продаваме и тези футболисти имат достатъчно дълъг договор, то наистина ли някой вярва, че трансферната сума ще бъде 20 или 30 милиона или нещо подобно? Напротив, отново ще си искат доста пари, да не би тези двамата да не вземат малки заплати, да не вземат големи заплати, прощавайте. Със сигурно взимат огромни суми, това всеки може да го провери. Но това е една, една много дълга тема, която аз не искам в цялото видео да си дискутирам и просто да лалджистам някакви неща тук през дъската. Директно да премина към действие. В първата ни част ще ви покажа първата десетка, към която аз нямам особени възражения, с изключение на три места. Започваме с Мбапе. Няма да ви цитирам цифрите, защото може да ги откриете и в а, а, линка в описанието. Винисиос Холанд, това е челната тройка. Педри, Джуд Бенингъм, страхотно, огромен фенса на Бенингъм и на Педри. Признам, че. В последните години много повече оценявам полузащитниците и техните умения, отколкото нападателите и бърнителите, но просто а, това са моите виждания за играта. Оттам насетне на 6 та 7 и 8 позиция откриваме три, мога да кажа, противоречиви фигури, поне спрямо сумите, които са заложени срещу им имената им. И още тук отново ви казвам и всъщност го правя е много важно, разберете, с всичко, което ще чуете в следващите минути, аз не подценявам уменията на нито един футболист, просто считам, че това, което е предложено в тази класация, не отговаря на реалността, дори и като финансови параметри, дори и като представяне в последната година. По никакъв начин не омалуважавам труда, таланта и способностите на данен футболист. Както в е случая с Фил Фолдън. Дори като фен на Юнайтед, аз харесвам Фил Фолдън заради страхотното му развитие. При Гвардиола сигурно ще става още по-добър. Но 124 милиона предвид, че и при Гвардиола няма сигурни титуляри. Има хора, които играят малко по-често от другите. Струми, че за Фил Фолден това е малко повече като дадена оценка. И поне моите впечатления от тази класация са, че тук сумите са завишени с едно 15-20, да не кажа и повече милиона срещ, срещу, имената на доста футболисти. Продължаваме седма позиция, където е Френки Дайонг с 112,5 милиона. Френки Дайонг, за когото в последните седмици само на 100 пъти най-вероятно се спекулира на негова размяна с Левандовски, как Барселона търси начин да проведе Френки Де Йонг, иска да играе някъде другаде. Френки Дайонг до момента няма най-силния период в кариерата си като футболист на Барселона, със последния сезон не бе такъв, поне в моите очи феновете на Барса ще ми кажат дали наистина е така. изведнъж Френки Дейонки е на седма позиция 112 милиона. Дали точно сега някой ще извади 112 милиона и ще ги даде за Френки Дейонки или трансфера би бил, да кажем, на 60 70 милиона. Звучи много по-логично, поне за мен. И Луис Диас, носно позиция 110 милиона. Още повече имате предвид, че Луис Диас е футболист на 25 години. Тук вече и възрастта не играе такава роля. Единствената причина Луис Диас е да е на 8 място, да, той е супер талантлив, направи прекрасно впечатление с екипа на Порто, Ливърпул даде да доста пари за него, това е факт, но оттам започваме. От трансферната сума и оттам насетне факта, че Диас е. сигурно сега има добър договор, но само за половин година в Ливърпул, в която по никакъв начин той не е убедил, че продължава развитието си, че може да бъде футболист от класата и от нивото на Салахи, и на Мане, да кажем, да бъде поставен на 8 позиция с 110 милиона за мен е прекалено много и не мисля, че към мен да той има е място в челната десетка на най-скъпите футболисти. Затова виждате тук едно поне за мен трастично разминаване. Рубен Диаш е на 9 позиция и десетката затваря Ферран Торес с 109 милиона и половина. След малко ще ви покажа повече за Ферран Торес, защото и според мен той няма място в челната десетка, колкото също аз и него да харесвам още от дните му в Валенсия, още преди да бе стъпил в Сити и в Барселона. Това е моят поглед върху челната десетка, а сега от тук нататък ще видите как ще разделя дарени футболисти в групички, по двама, по трима, някои съответно ще бъдат а, отделени, но тъй като ми се иска все пак да имате по-добра представа, казвам ви, че всеки един от тези тримата за мен в случая е а, наценен. За това ще поставям буквичката Н с кръгче срещу името на всеки играч, който за мен е наценен като а, сума, дадена поне в това изследване. Продължаваме с следващата част. Хоп, забравих нещо, позволявам си бърза добавка. Погледнете сумата срещу името на Килима 5. 205,6 милиона евро. Някой вярва ли, че след всичко, което направи Пари сен да го задържи, дори при подобно предложение би се осъществил трансфер. Да кажем, ако някой даде толкова пари на ПСЖ. Аз не го вярвам. По-скоро, ако трябва дори тук да търсим някаква корекция, някаква неточност в а, проучването, мисля си, че за Килима 5 сумата трябва да бъде, да кажем, половин милиард, 500 милиона евро. Някак се звучи доста по-логично. Така че дори при високите суми, мисля, че също има някои неща, които не изглеждат много правилни. Продължаваме темата с Феран Торес. Да, добро начало на кариерата му в Барселона, все още на 22 години, но да попадне в топ 10 и срещу него да бъде записана сумата от близо 110 милиона евро, докато 11-ти на следващата позиция е Лаутаро Мартин с 106,7 милиона, макар и да е на близо 25 години. Аз не мисля, че позицията им трябва да бъдат в този ред, особено преди колко влиятен е Лаутаро Мартин за Интер и как успява въпреки някои проблеми през сезона да се справи страхотно, да отбележи един куп опадения, особено в финалната фаза, когато все пак Интер притисна Мион, макар и да не успя да стигне до първото място. Отново тук откриваме по-скоро тази разлика, именно заради възрастта, тъй като за Ферран се чита, че той има 3 години повече, повече време, в което може да развие качествата си, докато от друга страна, обаче, Лалтаро вече е наложен футболист и няколко поредни сезона показва страхотни моменти, докато Феран Торес, да, имаше добри моменти в Манчестър Сити, в Валенсия вече. Талант, който прогресираше, но за момента все още не е направил онзи, онзи, сезон, с който да изпъкне и да кажем да, фантастично представане. И въпреки това той е в топ 10, нещо, което аз честно казвам не разбирам, така че за, за мисля, че тук е подценен и трябва да бъде в топ 10 при всички положения. И ако си открия червения маркер, би било добре. Ето го и него, докато за Феран мисля, че към момента е надценен, за да бъде в челната десетка. От тук директно тъй като ви говорих преди малко за Френки Де Йонг. А, и да не забравя, реших съм, че в това видео няма да ви занимавам с статистика. Не съм вадил гол, асистенции и тем подобни неща, мисля, че вече достатъчно много сме говорили по тази тема. Избягваме цифрите, говорим си по-общи работи, мисля, че всеки има някакви впечатления, а и всеки може да открие статистика навсякъде. Продължавам, тъй като стана дума преди малко и в първата част за Френки Де Йонг. Най-озадачаващото за мен около Френки Деонки тези над 110 милиона, които са му поставени, е факта, че вижте разликата с Никола Барела. 94,9 милиона за Барела в момента той поне за мен е един от най-качествените вътрешни полузащитници и то комплексни такива в световния футбол. Така че Барела със сигурност за мен е подценен и заслужава, макар и пак с зелено, тук ще се дублират малко цветовете, но за мен заслужава да бъде на по-висока позиция, особено ако правим тази съпоставка с Френки. И аз харесвам, между другото, Френки да Не да кажете пак, че си имам някакви футболисти, които просто не им се кефи. Напротив, Френки също ми е един от любимите, още откакто бе в Аякс с онзи феноменален сезон в Шампионска лига. Кай е, Хаверс на 19-та позиция. Склонен съм да кажа, че тук, хайде ще използвам син цвят, Склонен съм да кажа, че Хаверц е окей. Okay. Може би някои хора ще кажат малко завишена стойност, всъщност за него 93,6 милиона, но Хаверц е един чудесен футболист. Просто трябва да бъде някакси по-постоянен, но дори в този сезон на Челси успя да изпъкне не един и два пъти. Жоао Феликс на 20-то място с 90 милиона. Е, с какво Жоао Феликс? Колкото и добър, качествен, талантлив играч да е, като футболист на Атлетико Мадрид доказва, че все още има толкова висока стойност. В моите очи това не е така. Жоао Феликс, много хора казват пропилява, офанзивния си потенциал в Атлетико, други казват, не, това са глупости, аз по-скоро по съм от първите, но приемам абсолютно и другото мнение, но не приемам, че той трябва да бъде на 20-то място в тази класация и да има 90 милиона срещу неговото има. Мисля, че пазарната му а, стоеност поспадна, макар че ако играе в някой по такущ отбор, вероятно там вече а, и такъв клуб би си заслужавал да даде повече пари за него. Но а, за него казвам, че е надценен. Поне това е моето мнение, знам, че мнозина вероятно не са на същото. Бързо да ви обръщам внимание. Вижте само, това е едно от най-безумните за мен неща. Деян Колушевски е оценен на 75 милиона, докато Родриго, след фантастичен му изява в Шампионска лига, не само този, но и миналия и по-миналия сезон, след страхотните влизания като резерва, когато до е титуляр достатъчно много асистенции и голове от футболиста на Реал Мадрид. И накрая той е под Деян Колушевски, който, повредете ме ако греша, но в Ювентус нямаше особено феноменален период. И до момента в Тотнъм също не е водеща фигура, не е основен футболист на шпорите. Макар и признавам, не съм гледал всички мачове на Тотнам, особено в втората половина от сезона, под на Конте. Но двамата са с една и съща стоеност за мен не е окей, okay, така че тук те гледат хикс на това, което ни казва класацията. Като от тук насетне, след първите 20, вече не ви занимавам с позициите, мисля, че е ирелевантно, но все пак английското трио на 13, 14, 15 място, ами Джейдан Санчо с са 103,2 милиона, сега пак веднага ви казвам каква ми съпоставката. Ако при на Санчо стоеността му не е паднала драстично и се задържа над 100 милиона, то, каква е логиката при Джак Грилиш, който имаше сходен сезон, да не кажа и по-добър от този на Санчо, да откриваме, ако не се лъжа, не съм си го написал и тук на дъската, но мисля, може да видите в линка, който отново ви каза, може да намерите в описанието. Джак Грилиш е някъде около 60 милиона. Защо неговата стоеност спада толкова, пък на Джея на Санчо не спада. Аз не го разбирам, така че за мен Санчо определено спада в категорията наценени. От тримата, Мейсън Маунт, Букайо Сако и Джейдан Санчо, мисля, че Маунт най-вече може да си отговаря на сумата от 100 милиона като а, трансферна стойност, която има в момента, тъй като все пак той вече е доказал своите възможности. Докато Букайо Сако, да ме феновете на Арсенал, аз харесвам Букайо Сако и като поведение, и като умения, но той все още дори не е, каз... не е доказал качеството си в Шампионска лига, да кажем, в най-големите мачове. Със сигурност си има такива, но а, изпъква в арсенал, но не е играл в някакви феноменални двубои там да бележи а, решителни голове, да направи феноменални мачове и така нататък. За това за мен и Букай Осака по-скоро е наценен и не мисля, че нито един от тримата, често казано, не мисля, че отговаря на 100 милиона евро в момента като трансферна сума. И за Ман се говори, че може да не пусне Челси, дори да видим ако това се случи, дали някой клуб би бил платил подобна трансферна сума. Но, пока Сака може и в следващите години ще докаже, че си заслужава тези 100 милиона. И последно за тази част, ви обръщам внимание на Йошко Гвардио, казах ви по-рано, само на 20 години забележете. 99,8 милиона евро за Йошко Гвардио, Харватина, централен защитник, казвал съм ви за него и в други наши видеа на 16-та позиция. Все още играч е на Разен Порт Лайпсик. Тоест, да, играе в Бундеслигата, справя се добре, вижда се таланта му, но той дори не е осъществил грандиозен трансфер и вече е оценен на 100 милиона евро. И после кажете как а, футболните агенти, дори покойния минорайова райола, точно те използват такива класации, такива цифри, такива проучвания, ще ги поставя в кавички изследвания, за да след това да извиват ръцете на клубовете. След като Гвардио все още не играе за голям европейски грант и оценен на 100 милиона евро, то какво ще се случи преди трансфер в Ливерпул, Реал Мадрид, Барселона, изберете си, който искате клуб Байер Мюнхен, тогава цената му трябва изведнъж да стане 200 милиона и да бъде, да кажем, около Килиан Бапе. Може би това ще се случи, може би ще ни го покаже и с качеството си на терена. Действаме нататък. Стигаме до любимата ми част. Хайде стига. Кристоф Добърен Кунку. Казва ви, няма да ви занимавам с статистика, но все пак след 51 мача през този сезон, в които отбеляза 35 гола и добави 20 асистенции в статистиката си, 72,5 милиона евро е неговата финансова оценка твърде ниска според мен. Не мисля, че дори някой отбор ще го купи за такава сума. Вярвам, че ще бъде по-висока, ако изобщо стигне до трансфер. Но на фона и на играчи, които видяхме преди малко, да кажем Маунт, Сака, Санчо и други нападатели, дори Феран Торес, Кунку след този сезон да бъде оценен на такива приз прямо близо 30 и повече милиона за останалите, чието имена споменах в последните секунди. Това просто не е сериозно и това показва че тези класации в никакъв случай не отговарят на моментното представяне, на моментната форма, поне за мен е така. Ясно ви е тук, трябваше още преди да започна да снимам да напиша, че за мен Енкунку е подценен. Продължаваме към халфовете. Сигурен съм, че много хора ще погледнат с ехидна ироничност смивка, когато видят, че а, страхотни полузащитници като Родри и Йозо Акимих, оценени на близо 70 милиона евро, са разделени от Скот Мактоминей който е един чудесен вътрешен халф, разбивач на играта, има и способности, може да играе като централен защитник, но за Манчестър Юнайтед Скот Мактомене е какво толкова изумително е направил, с какво толкова се е доказал по такъв начин, както останалите двама в световния футбол, за да бъде между двамата с 67,5 милиона. Ами със сигурност за мен Скот МакТоминей е надценен тук и няма как да бъде в компанията на тези двамата, поне към момента. Отново ви казвам, не подценявам неговите качества и това, което може да направи. Вратарите си го оставам за последно в тази част. Нападателите. Извадил съм пет имена. Дарвин Нунес, изумителен сезон за Бенфика. Всички клубове, всички градове го искат. 70,1 милиона евро. Окей, okay, съгласен съм с тази сума, мисля, че е okay. окей. От там на сетне, обаче не съм съгласен, че ако Нуния се оценява на 70 милиона, то няма как Александър Исак, който феновете на испански футбол и тези, които гледат мачове на Реалсо знаят, че той е да, много талантлив, много обещаващ, обаче в момента е машина за пропуски, поне в повечето матчове, е един куп положения, той понякога не може да вкара един гол, иначе е чудесен играч но той е оценяван с само 1 600 ,000 евро по-надолу от Дарвин Нунес. И обърнете внимание, Рафа Ляо направи Милан шампион с невероятни изяви, оценяван на 66,9 милиона и е под Александър Исак, който не е направил потресаващ сезон с Реал Соседат. Нали така? Няма как Рафа Леао да бъде в компанията на Дониел Мален и Александър и Исак. И дори така погледнато, щом такива са стоеностите на Мален 66,7 и на Исак 68,5, то тогава и Нуинс трябва да бъде около 80, да кажа. Не разбирам това. Като тук съм отбелязал възрастта на Тамия Ибрахам, който направи много добър първи сезон с екипа на Рома, по добри един куп рекорди, 71,4 милиона евро. Но съм отбелязал възрастта, тъй като той е най-възрастният от петимата. Виждате, че в случая възрастта дори не играе чак толкова голямо влияние в поне в тази класация на тези пътима, които съм подбрал. Там е Еврахам въпреки 24 години на върха, но да кажем, че той си заслужава към момента тази стойност заради представянето си екипа на Рома. И сега вратарите, забележете. Наистина, светът му памет на Мино район, макар че не всички мислят така, разбира се има защо, но като види, че Джан Донарона все още е на върха и е най-скъпия вратар поне в тази класация, с 73,7 милиона на 23 години, ще си каже, а доста добре съм си свършил работата. И е така. Но вижте разликата. Тибо Куртуа, който е една от основните причини Реал uh, Мадрид да спечели 14-та си европейска клубна купа е оценяван с повече от 10 милиона, по-малко от JLGTV Roma 62,4, макарто е на 30 години, да, 7 години разлика. Може би много хора ще кажат, това е окей, okay. в случая тези 7 години отговарят на тези 10 милиона. Да кажем, че до някъде се съгласявам. Алисол е между тях са 68,4 милиона и той на 29 години на Донрума, макар и още да не е убедителен. От време на време подгори прекалено често да прави изумителни грешки на вратата, които мнозина наричат елементарни и недопустими. Въпреки това Донрум продължава да бъде оценяван като най-скъпия вратар. С всеки следващ зон си казваме, той има много време пред себе си, той ще става все по-добър, все по-опитен. В дан момента Евраша ще спечели златна топка, защо пък не и нещо подобно но те сезоните си минават път до нарума не показва чак толкова голям прогрес. Да видим дали всички тези анализи и коментари от последните 5-6 години накрая за още се окажат верни. Но виждате, че при вратарите, макар и да има супер сезон, той е трети в списъка на оценените вратари като финансова стойност в това проучване и остава още малко. И за финал слизаме в ниските нива на класацията. Някъде около дъното вече виждаме стоености от порядъка на 60, малко на 60 и съответно около вече 50 милиона евро. Чува се откъде да започна, но хайде от централните защитници, тъй като така или е иначе и в предишната част горе-долу да бях направил разбивки по позиции. Алесандро Бастони, според класацията, на 23 години струва 60,8 милиона евро. Въпреки, че в последните две години, доказано и като статистика, и като представяне на терена, дори без да обичате много цифрите да се вглеждате в тях, доказано то е той един от най прогресиращите централни защитници в европейския клубен футбол. Ери Гарсия струва 60,2 милиона. Момче, което да, също има качества, но поправете ме, не се наложи в Манчестър Сити. В Барселона също не успя да го направи. Има някои проблеми с контузии. Само две години по-млад е, но струва същите пари като бастони, според класацията на футболната обсерватория. И Пао Торес, който пък е един от най-спряганите за голям трансфер в последните две години централни защитници, които все още се водят като млади, макар че той а, е на 25 години, имате го предвид, той пък струва 59,8 милиона. И ако кажем, че при Бастони може би той е леко подцерен, поне за мен, би трябвало да струва малко повече, Ери Гарсия със сигурност е нацелен, да кажем, че Пао Торес е окей. Okay. Той ще си направя тук все пак труда, да напиша, че Ери Гарсия за мен е оценен, докато Пао да кажем, че е оценен на правилната стойност в момента. Това е като централни защитници. Хайде да минем през халфовете на бързо, поне тези двамата, Сандро Тонали и Хюн макар че Сон е такова полузащитник, за мен и двамата тук са ОК. Okay. Директно казвам, че тези стоености 54,9% за Тунали, който направи най-сетне чакания много добър сезон с Самилан. Втория му се оказа такъв. Помогна на отбора да спечели шампионската титла. Хюн Минсон все пак е вече по-възрастен, на над 30 години, супер футболист, няма никакво съмнение, но да кажем, че стоимости около 50 милиона евро им прилягат. Обръщам се към тази страна на дъската, за да ви покажа. Стана дума за това още в началото на видеото. Големи звезди все още е някои от най-добрите най-класните футболисти в играта Кеми Деброни и Мохамед Салах са с малко над 50 милиона евро като оценка. Да, Деброни е на близо 31 години, Салах на 30, но това означава ли, че в момента, ако се стигне някакъв техен трансфер и да кажем някой двамата, да кажем, аз искам да се махам дали от Сити или от Ливърпул, Реал Мадрид идва да ме купи, аз имам още договор да за 3 години. Вярвате ли, че някой ще се раздели с един от двамата за 50 милиона евро? Надали точно така ще се случи. А, не може футболисти, които и през миналия сезон, а е, да кажем, че този на Салак беше по-противоречив, но при Деброни имахме още един супер сезон от него, не може те да са в дъното на такава класация. За мен това не е окей. Разбирам, че целта на тази класация е по-различно от това просто да степенува кой колко добре е играл, но все пак ние имаме нужда точно от такива класации, а не просто от някакви имагинерни цифри, защото буквално аз и вие можем да си напишем някакви такива. И само обърнете внимание на Ереми Пино, който с 56,8 милиона евро Страхотен талант в състава на Виля но ако е погледнал класацията, видя, че около тези двамата е много близо от тях, дори между тях, сигурно си е ударил нещо в тавана, вие ще се сетите какво. И не мисля, че към момента отива на тези две имена да бъдат поставени от това на Ереми Пино. Антони съм написал тук от състава на Якс, просто за да ви кажа, че за мен тези 51,2 милиона евро със сигурност са повече от това, което му приляга в момента. Футболист, който има възможности, но мен лично все още нищо не ме е убедило, освен в това, че по страхотен начин се хвърля на тревата. Иначе добра техника, типичен бразилец, но за мен към момента очакванията за Антани са преувеличени. Може би ще сгреша в бъдеще, нищо чудно. Виктор Осимен, друга любима тема. В самия край на видеото Виктор Осимен, оценен на 51 млн евро. Все още само на 23 години. За мен той ще бъде един от най-класните централни нападатели в следващите 4-5 сезона. Стига да се опази от контузиите, като в първите си Две години в състава на Наполи имаше проблеми. Първо с контузия, която беше в тялото, в долната част. Докато през миналия сезон, може би някои от вас си помнят, че трябваше да носи предпазна маска, а, претърпя операция след талицева травма, за това и Осимен има своите проблеми, но когато не греш, когато е във форма, той показва, че със сигурност струват доста повече от 51 милиона и то на 23 години. И завършвам с това, че Матеош Нунеш е един от най-впечатляващите млади централни полузащитници, той от става на Спортинг Лисабон, да кажем, че оценен правилно на 50,4 милиона, докато за Осимен все пак е редно да си напиша, не навсякъде поставям тези пътаната и ОК, но мисля, че разбирате. Все пак и ви разказвам. Матео Шнунеш мисля, че е напълно окей оценен. Сергей Милинкович Савич за него. клади, отидете, поправете ме, ако решено, колко път искаше. По 100 милиона, 80, 90, 120, какво ли още не. Той все още на 27 години мисля, че направи най-силния си сезон до момента с екипа на Лацио. Все по-комплексна и разнообразна играта му. Много полезен вече и в защита. Страхотен плеймейкър. Умее да бележи голове превръща се в завършен халф и въпреки това виждате в подобна класация, извинете, цената му е вече само 50,3 милиона евро. Стига толкова. Уморих се да говоря буквално, но исках да мина през абсолютно всички теми, които на мен са ми направи впечатление. Сигурен съм, че съм ви дал доста теми за размисъл. Много от хора от вас вече си казали, ти абсолютно нищо не разбираш от тази игра. Окей, okay, ще прочита с радост мнението и в коментарите, но ако разбира се, то е ам както трябва съставено, ако има някаква логика в нея, ако е градивно, наистина не става дума за критика, по-скоро за дискусия, погледнете целият списък, вижте линка в описанието, кажете ми на вас какво ви е прави впечатление, нещо избожда да ви очите, считате ли, че някой е по-високо, друг е по-низко и така нататък, как гледате на тези класации, харесват ли ви или просто ви минавате и така покрай ушите, мен лично ме дразнат, мисля, че вече доста добре сте го разбрали в последния близо половин час. Така че, ако ви харесало видеото, знаете как да го оцените, ще се радваме много на някой палец нагоре, ще се радваме на някой нов абонат, близо сме до хиляда. С огромен кеф ще отпразнуваме достигането до такава бройка. И съответно коментирайте, споделяйте каквото вие на сърце и душа. Правете с нашото видео. Благодарим ви за вниманието. Бъдете с нас следващия път на Борда Game.